И здравейте, хора! Днес ще завършваме страстната част, която беше тук. Където ме преследваше. Сега завършваме. Ще ви помоля за един лайк и едно коментарче, едно лайкче. Да. Казах да. Извинявайте, хора, просто съм малко така объркан. И едно сабскрайбче. Че говоря шантово, просто съм объркан. Да, завършвам се при следващото нещо, където миналия път се закопах. Май, да. Просто чакаме да ни пусне в сървъра. И така. Добре. Сега ще строша. Не тука. Тука. Сега искам да правя нещо. Направя в първи етаж. Но май ще се вмени, защото знаете, че привет изкарах с Никсата и Алекс. И да, май няма да снимаме повече с тях, зависи. Да, за това отново започвам соло да снимам. Не знам, може и някой път някой друг да дойде към моя канал. Но няма да е скоро. Вънка да гледам, вали. Животните там не са ми. Аз не мога видя. Тук има ли гледка? Към Да, там са ми. Също на крафтинг и печка. Не ми занимава. Така. Печка. Мога да крафтна и печка. Нали така ще кажеш? Не ще крафтна. Да, ще го стигнем. Така. Да. Сега слагаме крафтинга тук. Печката тук. Лягам да спа. Аз нямам торчове? Чакайте, хора, за малко пауза. Така, хора, върнах се. Всяко ще го правя. Да проведа за един торчове, обаче аз нямам. Лошо яла тук. Пътеки ти? Ще спреш ли да върнеш? Фак! Хора, защо успя да вали? What? Бъгнато ли? Хора? Хора? Това е глич. Глич е много опасно създание в Майнкрафт. То не е създание, то е глич просто. И може всичко да ти направи. А в момента ми е гличното. Я чакай да пробвам една опция. Време. Ясно. Хайде бе. Хора. Сега ще излезна и ще обсъждаме въпроса. Защо това не дъжда? Защо не спираш дъжда, бе, хора? What? Защо не спираш, бе? Това е странно. Добре, сега на какво да играем? Чакайте, хора, ще спра видеото на пауза. И да, просто ще отида в друга игра, ще си игра.
така хора, просто реших да играя на паркур. А защо ми глична така и веднъж да не искаше да спира? Това не мога да разбера. И поне, че не ми се играше Brawl Stars. Да, забравих да се изясня за Brawl Stars, защо няма звук. Просто бях на такива места, че всичко се чува около мене. Всичко се бръмчеше и не може да се пусна тук, защото нямаше да се заснима както трябва видеото. За това си реших да такова. Какво беше, бе? Реших да си снимам без звук, а сега снимам без звук, защото вече няма нищо. Колко може би 3 епизода без звук. Да, без звук. И това не мога да го изясня все още, защото така стана. Но се тая. Тук някакви паркури играя. Да. Вау. Това беше супер изи. И такова. Защо да не спираш дъжда? Защото има глич. Това е ясно. Но какъв беше този смисъл глич се появява, докато ти е бъгнато, но хубаво, че не се е появи този път. Както видяхте, взех Рикото, Сова Лико, там от Джема, но много исках Стелър Шели, но не ми западна Стелър Шелито и сега ме е яд, защото много исках Стелър Шели. Мен ми писна да събирам боксовете, защото просто взех си това, което си исках и ми вписна. И другото, което просто не ми се събираш. What? И да, просто... И все още мога да разбера защо ме писна да ги събирам. Може би защото не ми дава нищо хубаво. Само някакъв скин ми е дал. След това даже не ми е дал и герой. В смисъл, тези боксове не ми дараха ни... Добре. Боксовете не ми дараха нищо, което ме страна ми тъпо. Защото Стелър Шели... човек на някои хора давате Кит, Драго, Legendary, Леон, Спайк, всичко и дава. Даже и дава Стелър Шели. По 2 акаунта и дават Стелър Шели, а на мен и това не ми дава. Затова просто отказах да ги събирам. Събрах един мой друг акаунт, който не искам да сня на него, защото в смисъл скучно е там. И не сня на на другия ми акаунт, който почти 3000 купи. Събрах един бокс, да ми рикошет. Човек, този скин до някъде ме кефи, до някъде не ме кефи, защото да, знам, че е OG, но ми даде червения рикошет, не е синя. Много не ме изкефи. Поради една причина, защото не е нещо толкова хубаво, защото това може би 129 джема, 79 джема. Стелър Шели не е сигурно дали ще я пускат за джемове даже. Но се казва, че е епик. Да, знам, че е епик по принцип. Но аз не мога да взима и това ми е тъпо. Тъно супер сил направят нещо такова, че да ти дадат някак си Стелър Шели. Трудно. Защото това е най-голямото копие на Стар Шелито, де факто. А Стар Шели е много рядка, така че Стелър Шели е рядка. Ма какво да се направи? Някои хора и дават каквото искат. Цета е. Но, какво се прави? Вау, човек! Цено не мога вида. Не, това не е така. Опа. Защо? Цета е. И да, в смисъл това е доста гадно. Защото другите не го получават. Мисъл, да. Ликото е готин скина, мой готин.
Но тъпото е, че Стела Шели даже по-готина и от него. Ами, аз много искам Стела Шелито. Защото някак си смисъл кефи ме. Ако имах Стела Шели, сега в момента Шели ми е на 15 ранг. Ако имах Стела Шели, ще да ми е на 35. Хора, вижте, даже докосвам лазера. И ме убива! What the fuck? Затова ме разигра такъви паркури. Хора, мале, това е много досадно. И ще оставя, че ме 35 ранг и на 11 левел с всичко. Защото аз с Стела Шели искам много. Но се трябва да спрем за Brawl Stars и да се върна към Minecraft. Защо започна да ми гличвам така? Според мен началото на сървъра днес си имаше. Но не знам какво имаше. Затова в смисъл не знаех първият път, но имах си на идея, че ще е някакво нещо странно. Например като глич или някакво и още. Даже ме докосна, ма добре. И очакваше се да има такова нещо. Защото на мен това не ми се случва никога, само на този сървър така ми се случва. И не ме кефи лично. Защото просто не го харесвам. И да. До някъде ми се тъпо, защото този сървър съм се развивал. Това беше първия сървър. А той се каза най-прокълнат от всичките, което до някъде е доста тъпо. И да. Това ще е края на този епизод. Следващия не знам кога ще е. Чао, чао!